Хора, тук съм Ола Штрипет и сега ще искам това да е за Векспак. That's night. Значи, ето целият ни разговор. Чакай са. Ето го Дани. Ето го Дани ма укради. Чакай са. Ще питаме Яни Беге. Яни Беге. Нали? Нали? Дани 11. Ограбили ме. Ето и сега ще ви покажа. Тук е пишене бара и на Лирхера. Тук частите ги няма. Надявам се век за направи нещо по въпроса. Тук нищо не пише, защото са глупости. Ето тук ги украдил. Тук са брони, добре, че не ги е видял. Той е взел само силните части. Да не забележи, ще ми бавиш хома. Чакай, Яни Беге. Искам да ми кажеш нещо. Дани, едно, ограби ли ме? Да видим. Ще кажи. Само гледаш честовете. Не само гледаш честовете, да, но ето тук части ги няма. Гледаш и гледаш. Но за жалост шивания разговор го няма. Шивания. Чакай, чакай. Ето го май. Да, ето го. Сега ще ви го покажа. Ето го. Ще проверя. Ето тук как са сме и Дани 11. А тук ще проверя. Тук. Ти току-що беше тролнат и бях ограбен демек. Тук този ми прави така. Надявам се Векс нещо да направи по въпроса. Да ми върни сетовете. Най-силните части взе. Които ги събирах тук поне няколко дни. Тук поне части кит донатор беше. Надявам се Векс, нали, пак да направиш по въпроса и до скоро.